Екосистема. Как разбираме как една екосистема добре функционира? Ами, про организмите в нея. Ето там на онзи край, тази сутрин, видях една ведра похапваща риба. Според моята статистика, защото си вода статистика, преди години тази река беше много замърсявана и фактически рибите и другите земноводни бяха избивани, но това лято, след много други лета, където нямаше нито една жаба, не се чуваше през летния период, нали, когато е техният размножителен период, тази година имаше доста от тях и това е един от другите признаци, че екосистемата е добре. Тази, ето една мида ветре, малко е разтворена, но ето там има една, която е жива. Това означава, че нашата любима река, която преминава през землището на нашите земи, е доста добре запазена и екосистемата в нея е добре развита.